Чао, чао! Правим видео, лайв! Лайв с Гудкин! Аз ти пратих унес вече! Да имам мобилни данни! Сега ще увеличим малко. Мятай, мятай още! Някой не е затворил вратите, бе. Бас. Я къде избил два дърво. Чакай, че... Уважаеми приятели от YouTube и от Facebook, връщам се в Русе, така че очаквайте нови видеа. Вече минахме почти завоите. Той голям завой, 180 градуса завоите. Мама мия! Тая вата пък най-де е затворя да обрача. Май някой снимат като мене. Имаме и друг влак. Това вече е яко. Вау. Това беше яко.